We are the first private employer in Europe, 26 million jobs from across the whole spectrum of society. Днес търговията на дребно е вторият най-голям работодател в страната. Няколко послания, които са важни за нас като сектор. Първото е пожелаваме се стабилно правителство, въпреки че, откровено казвам, не им огромни надежди. На второ място пазар на труда, който е гъвкав, който е отворен за работници от трети страни и който е способен да реши и проблемите с злоупотребата с социалните системи в останалите европейски държави. България е изправена пред остър дефицит на работна ръка, прилагане на регулации еднакво за всички играчи на пазара, партньорство с институциите, общия ни стремеше към качествено законодателство, което може да се прилага лесно и без свръхтежест за бизнеса, по-добра бизнес среда. Нашия сектор е един от двигателите на икономика също в България, заради експанзия, заради разширение на магазини и така нататък, така че ние създаваме наистина работни места и накрая все пак има и доходност в хазната. Последните 10 години липсват 1 милион жители, българи, които ги няма. 11% има по-малко работна ръка, което наистина няма. И те хора наистина ги наваксаме ни коста страшно много сили, енергия и комуникация. Мога също да твърдя, че сме изключително конкурентоспособни. Има сериозна конкуренция на пазара на труда поради демографската криза, остаряване на населението и по-голяма емиграция в Западна Европа, главно и в Щатите. Все повече остават по-малък на брой потенциални работещи в нашата държава. Няма хора. Тези хора няма да се появят от някъде толкова много и ако искаме да живеем по-добре, трябва да работим пълно и да сме по-производителни. Ритейла вече е малко по-сложен станал, това не е една жива екосистема. Какво искам да кажа с тази екосистема? Значи имаме магазин, това е ясно, обаче имаш клиент, екип и общество. Има определени групи, особено млади хора, които по някакви причини и някакви начини не работят и не учат. Това е един потенциал, който ние трябва да се обърнем към него. За мен българския бизнес има само един шанс и то е дигитализация, автоматизация, роботизация. Нашия бранш е иновационен двигател в тази държава. Инвестираме масивно в софтуер, инвестираме масивно в хардвер, това струва страшна инвестиция, така че сме също и примерите за иновации в държавата и с това сме изключително горни. Това мога да го кажа само от името на сдружението. Не е ли бизнесът в един постоянен стресов деноминатор? We are losing market share because we see marketplaces and traders from outside the EU in an unfair way, increasing their online sales, and it's exponentially. So that's obviously a huge problem. We want all players to play by the same rules, and in principle, it should not matter where you come from. This is an open market, everybody is welcome, but only when you play by the same rules, because in the end what we see is not only bad for businesses, but it's also bad for consumers, because they buy products that are not safe. We need to make Europe more competitive. So competitiveness, make Europe more attractive for investment. This is the big priority. And within that, we need a functioning single market.